Понеже снощи на церемонията в Холивуд не ми стигна времето да благодаря на всички, сега искам да изкажа специални благодарности към моите съседи. Чудесни, емоционални хора. Благодаря на Яръмчеви от 6-ти етаж, че не ни оставиха да спим с седмици. Имаха си повод хората, пяха, пиха, постреляха на отворен прозорец. Ей така от хубаво. Благодаря на Тихчева. Тя преди много време започна ремонт, който още не е приключил. И упорито ми доказа, че може и така да се живее сред шум, бетон и стърготини. Чичоваско, благодаря ти! И на тебе, и на трите ти кучета да са ти живи и здрави! Едри животни, гръмогласни, благодари им! Петко, медачката за кафе, 7:30 всяка сутрин, яка изработка. Браво! Руска ли е? Благодаря й! Дядо Вълчо! На телевизора ти долу вдясно има едно копче, пише ОФ на него. 10 години така и не го видя. Благодаря ти! Малото семейство, къкови, машини, пружината скърца в си бемол, таблата дрънчи в стената, в ребекар къкова, пищи в до на 3-та октава, хармония от звуци. Благодаря ти, Павлина. Госпожа Къкова, откакто се нанесох в блока, аз прекарах едни чудесни, безсънни нощи, поради което успях да напиша, може би, най-красивата си музика, да се изградя като творец и да се оформя като личност. Скъпи съседи, тази награда е и ваша. Вие бяхте моето вдъхновение. Благодаря ви.